Знаем сега, невъзможни сме, се обичаме да се караме. Знаем сега, тежък случай сме, и макар да се караме, се обичаме. Знаем сега, невъзможни сме, се обичаме. И сега да бъде се дошли специално за оркестъра Салбайро. Знаем сега, тежък случай сме, и макар да се караме, се обичаме. Лудница е при нас и 100 куршума специално моя брат дала. От Алтуна специално за оркестъра 100 точки. Лудница и също още 100 куршума от Синдия специално. Айде яша! Krasini bütün bacanakları kalksınlar, hepsini oynamasın, olabilirse gelsinler. Krasini Kaykani всички негови баджанаци, ако обичат. Знаем сега, невъзможни сме, се обичаме да се караме. Ако обичат Салито Шишо, ако обичат от името на зята ги кани специално от всички приятели. Сафер, ако обича и масата, Дорчо. Знаем сега, невъзможни сме, и също румбата, ако обича да се караме. Знаем сега, тежък случай сме, и макар да се караме, се обичаме. Лудница е при нас, луди сме, ти аз. Лудница голяма, за да се любовта. И още 50 куршума от Синдия специално поздравявам всички негови приятели. И Амет, ако обича, и Зениха, и Калимени Данцига. И още 100 куршума зелени гущера от Алтечо специално, за строителната фирма специално. И на 1 август прави сонет. Нека заповядат, канем всички. И още 50 моя брат. И казва специално за моята половинка, за кралицата, специално за шипката. Ой, ми роди, хайде, ашана, дикте, еланоте. И концирове бухвете, омана-махмана-маман, омана-маман. Вайде бабо, бабо, бабо,
Юрито и също Батко Севайди и Ерол, ни караме тук на танцига. Специално за кръстниците, много специално имат подаръци. Снимай къде листа, че имат подаръци кръстниците. Laksa! Nancho, Sulai e Cianșerou, от Алтина дава още 100 куршума! Айде се лидите гущери на Алтина! Я